Боя между отборите на Черноморе Мания и УНСС от 13-ти кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал. Среща, която се провежда в зала Владислав на комплекс Черноморе във Варна и я наблюдават и пряко в ефира на Билъмби Екшен ТВ. Сега е възможност за оранжевите голмайстора на единственото попадение. Валентин Василев с номер 18 имаше възможност да обележи второ. Още една грешка в състава на гостите и от много малък ъгъл. Много красиво попадение. 2 на 0 за Черноморе Мания в тази 21-а минута. Дима Желчук е голмайстора. Даже не успях и да съобща съставите. Бурно така начало на тази втора част за домакините от Черноморе Мания, за които на вратата с номер 21 е Станислав Иванов. Разбрахте вече голмайстора Дима Желчук. Автора на първия гол Василев с номер 18, с втория новото попълнение, едно от новите попълнения Николай Димитров и с номер 11 Драго Младянов. Агресивно начало за възпитаниците на сръбския наставник Милош Тодорович. Останалите, които са опции пред него, друго ново попълнение, вратаря Илиян Илиев от Варна Сити, 5 Георги Танев, 8 Марко Костич, 9 Петър Радев, 12 Кара Георгиев, 17 капитана Пламен Стойков. Даниел Димов също ново попълнение. Дислав Димитров, Николай Димитров и Димитър Петев. Все нови попълнения. 5 изобщо за Черноморе Мания. Изобщо много трансфери в оранжево. В началото на третото завъртане. Да видим сега кои започват за УНСС. Тук е момента да споделя, че Табаков и Бахаров отказаха да дойдат на нашия коментаторски пулт, понеже са големи професионалисти и отиват да почиват за утрешния двобой. Пожелаваме приятна почивка на сините. Да проследим тази атака сега на УНСС. На вратата за тях започва Мариан Ангелов с номер 1, Юрий Дърмански с номер 19, с номер 9, Стамен Арцу, 12 Росен Дачев и 69-ти Радослав Ханев. Само 7 играчи са групата на УНСС и дори без треньора си Иван Стоилов. Останалите трима са Любо Личков, номер 10, 77 Руслан Богданов и 21 Станислав Стаменов. Съдии на тази среща са Стоян Димитров и Красимир Николов, третия рефере Илиян Илиев, делегат на Българския футболен съюз, Зоналния съвет Ивелин Веселинов. След това бурно начало да видим отговора на столичния тим. Ще има ли такъв изобщо? Понастаниха се така малко по-трайно. Но с оглед на това, което разполага като опции на Милош Тодорович, много-много варианти пред него, за разлика от съперника. Добра игра сега на Василев. С тяло затвори на пористия Ханев. Още веднъж да повторя двата матча, които се изиграха днес, тези, които са пропуснали ефира на двобоя между Варна Сити и Левски, завършил 6 на 2 за сините. В Русе, в арена Русе, много трудна, драматична победа на лидера Черноморец, 3 на 2 срещу местния тим. Ако не се лъжа, така завърши матча им от първия кръг на първото завъртане. Отново в Русе, аплодисменти сега. Наистина адмирации за ръководство на столичния Левски, които няма да изгледа второто по време на този двобой, а доколкото разбрах, ще направят това, ако се приберат на време в хотелските си стаи по Билъмби Екшен ТВ от Национална спортна база Спорт Палас, където отива да отдъхват, тъй като само се броени часове ги чака нов здрав двобой, именно срещу състава на Черноморе Мания. Явно едно по време бе достатъчно да преценят съперника си утре. Двобой между тях е от 13.30, а 2 часа по-рано в 11.30 Варна Сити ще срещне състава на УНСС, който ще има още по-малко време за възстановяване. Ханев. Много активен. Малко повече подкрепа трябва да получи от своите съборници. Успя сега да задържи топката Арсов.
Юли Дърмански, двама срещу него. Играч в бяло е на земята. Номер 12, това е Росен Дачев. Няма нищо сериозно. Нищо не е решено. Още два гола. Много бързо могат да бъдат стопени. Но с оглед на кадровия ресурс, който разполага УНСС, трудно ми изглежда поне на този етап. Със сигурност пък маняците ще се опитат и да увеличат предняната си. С три равностойни четворки, равностойни си му казвам, но три четворки може да изпробва Милош Тодорович. Не се разбраха сега Карагирев и Костич. Преса. Грешка на вратаря Мариан Ангелов. Внесли му според пасовите с крак удар на Василев. Добра позиция, бе. Нямаше никой да го блокира, но не точно. Юрий Дърмански получава сам. Дани Димов не го остави да се обърне. Бързо го блокира. Липсват настроение и тонус в редиците на УНСС. Поне така аз ги виждам. А при очертаващия си успех Черноморе Мания вече ще събере 20 точки. Така и ще дръпне леко пред основните си преследвачи. Русе запазва точковия си актив от 16. Левския с 15, а УНСС, ако не успее да измъкне нещо от този мач, ще си остане 14. Ще има промяна, може би. Това нареди Милош Тодорович на другата формация. Ето сега започна разместване, тъй като с номер 9 се появи за първи път началото на двубоя Петър Радев. Действа предимно като тежък пилот. Предни позиции, забит пред противниковия вратар. Но той сега е с топката. Отнета му от Богданов. Но Юрий Дърмански. Един от лидерите на тима. Добре комбинираха и градата спасява тук Черноморе Мания. След удара на Дачев шанс за Черноморе Мания. Може да стане интересно тук. Станислав Иванов. Така отблизо бе отправен удара. Реагирано. Определено късмета този път бе на негова страна. 25-та минута на среща. Черноморе Мания води с 2 на 0 на УНСС. В последния двубой от днешната програма. Дани Димов. Измъкна се сега, макар и малко щастливо Радев и възможност за столичани. Неточен пас на Дачев. Провали цялата идея до момента. Марко Костич. Сега забелязвам, че и капитана Александров го няма на УНСС. Изобщо много проблеми. Възможност за столичане. Дърмански назад към Ханев. Забавиха се и се претъпи остротата. Грешка сега на Богданов. Между краката му успя да прокара топката и Марко Костич паси с така жертвоготовност тази топка, която излизаше в странища хвърлене, но показва, че се борят за всяка топка. Оранжевите отлична възможност. Технично се опита Дани Димов да прехвърли, излезе да го посрещне вратар Ангелов, но прехвърли вратата заедно с това.
Сега малко отдих ще дадат на двама от основните състезатели. УНСС в игра се появява Люболичков с номер 10. Трудна топка, успя да го укроти Людермански. Двама срещу него. Арсов. Въпреки че отборът му води 2 на 0, не е доволен Милош Тодорович. Така нервно наблюдава край страничната линия. Богданов сега възможност да шотира. Не се е получено, пък и Иванов не бе много убедителен и топката остава в притежение на столичния тим. По-малко от 14 минути до края на тази среща, която като че ли се очертава най-слабо резултатна на този етап поне. Имат време да ме опровергаят играчите на двата отбора. Бе оставен непокрит сега Арсов с глава, стреля. Не се ориентираха тук. Костич обяснява, че това е била зоната на вратаря Иванов, който не е съгласен, но както да знае, измъкнаха се отново за голяма доза късмет варненци. Отново Дима Желчук изпробва силата на своя удар. Шут на номер 14 Десо Димитров, който също прави дебют в оранжево за бившия капитан на Варна Сити. Тук доста груба възможност сега за контратака на УНСС. Ще успеят ли? Не. Отлично се върна Дима Желчук. Видяхте, че четирима се върнаха по най-бързи начин в оранжево. Без никаква подкрепа бе оставен Арсов Самичък. Нова грешка. Възможно да стреля Богданов. Шут и в мрежата, но от външната страна. Показаха, че могат да избухват от време на време с бързи контри. Желчук, Диаса Димитров, Василев и Николай Димитров. Много украинеца сега получава. Срещу него Юрий Дермански от Немо. Отказа се да бърза контра. Богданов. Според моя съфамилник Красимир Ников, топката е напуснала, макар и с малко, целият си обем игралното поле. Продължава по същия начин. Брат на Черна Маримания владее повече топката. Търси добри позиции. Сторичани се бранят сега отново. Така, много добре бе изведен Желчук. Рязко обърна се, стреля без подготовка, но вратаря Мариан Ангелов този път бе на своя пост. Отрази този удар. Виждам, че Милош Тодорович дори не наблюдава двобоя. Черта е нова схема на резервите играчи в момента. Много идеи има сръбския специалист. Напусна Богданов, игра се завръща Ханев. Минути до края на тази среща. 2-0. Имаше някои интересни положения, но с оглед на предишния двобой казвам, че са твърде малко. Надяваме се поне още две попадения да си пожелаем до края на тази среща, що не и повече, но ще стигнете да видим физическите сили на най-вече на играчите в бяло. Добра комбинация сега. Само докосване Иличков към Дачев, Бетване, Арсов. Като не очакваше, че топката ще премине през клуб от играчи и да стигне до него.
Определено един гол във вратата на домакините, така ще обостри интригата в матча. Доста се позаседя на скамейката капитана Пламен Стойков. Да видим, ще се върне ли скоро в игра или пък му е дарена почивка. Иванов не рискува. Изнесоха се в по-предни позиции студентите. Няма какво да губят. Наистина адмирация за тези момчета. Преки тежкото пътуване показват как характери се борят. Доколкото силите им позволяват. Сблъсък между Жилчук и Юли Дърмански. Извини се сега неволно. Как ще се организират сега УНСС? Хубав пас, този път с гърди обаче излезе вратаря Иванов и не точно остави вратата си празна. И ако малко по-средочен бе Личков, можеше да накаже тази негова неточност, но и той не се прояви по най-добрия начин. Преполвяваме това второ полувреме и мисля, че тайм-аут сега се очаква да вземат. Глътка въздух за столичния тим. Смяна. Ето, завърна се капитана Стойко, заедно с Костич, Карагеоргиев и Димов. Грешка на Дани Димов, разсеяна игра и за малко Ханев да се докопа до топката. Сега Юли Дърмански се разтегна отново. Добра възможност за УНСС шут и прекрасен Станислав Иванов. Преотврати сигурен гол. Прекъсване, мисля, че е за УНСС. Поизморени вече ми се виждат. Тежко дишат и Ханев. Най-всеотдайният от тях. По-концентрирани изглеждат маняците. Милош Тодорович продължава да чертае схема след схема. Не знам дали няма да се объркат вече от толкова варианти. А вече тези 10 минути с оглед на положенията пропуснати от УНСС. Вече казах, един гол в техния актив със сигурност така ще направи интересни последните 10 минути на този матч, с който се закрива 13-я кръг в редовна сезон Националната лига по футзал. Край на прекъсването. Видим сега освежени какво ще измислят студентите в атакуващ план. Дачев към Марсов, стреля веднага без забавяне. Костич на пътя на топката. Отново Дачев ще изпълни. Далеч назад към Юли Дърмански. Отново опита да намери. Включили се в предни позиции негов съотборник. Стамен Арсов не се получи. Но сега са притеснени и не могат да изнесат топката домакините. Спорно подаване на Пламен Стойков и пресата си каза факт. Оказа влияние.
Юли Дермански много добра възможност, ядосва се сега. Можеха далеч по-добре да го изиграят. Подновена е играта. Марко Костич. Ами определено не им оставят много възможности за... Сега Дани Димов успя да пробие и... Макар и малък ъгъл, прави много опасен изстрел. Опасно близко до целта. Опита се Юлий Дермански тук технично да изчисти за гърба си, не се получи. Има силен удар от Стойков. Бе блокиран сега опасно. Марко Костич стига първи до топката. И отново неутрализира. Добре тръгва тази атака за Мания. Добър финт на Дани Димов. Пас към Карагеоргиев, шут. И прекрасна намеса на вратаря Мариан Ангелов. Аплодисменти чувате от трибуните. И за изпълнителя, и за вратаря. Много добре отигра ситуацията Дани Димов. Сега обаче не изпълни по най-добрия начин. Костич получава. Грешка на Димов. Много бързо обаче сгреши Личков и оранжевите владеят топката. Поредна грешка, непредизвикана. Юли Дермански, отличен поглед на играта към Ханев, но не мина пасът. Размяна на любезности тук в двата състава и поредица от рикошети. По-малко от 8 минути до края на двубоя. Еми, противопоставят се, доколкото могат столичните студенти. Личков към Юли Дермански. Здрава битка водят с Дани Димов. Сега към Ханев, който се позагуби малко. Типично в него стил, в Пламен Стойков се протегна и пресече този пас. Задържа много и възможност сега за Мони се Юли Дермански. Малко по-лек трябваше да бъде пасът към него и сигурно ще стане горещо за Станислав Иванов. Нарушение оспорва сега Пламен Стойков. Решението на един от реферите Стоян Димитров. Карагеоргиев също не е съгласен, но трябва да се доверим на съдиите. Много сигнал. Стоян Димитров така прикани с жест да се запазят претенциите за друг път. Играчите на Черноморе Мания и Пламен Стойков и Карагеоргиев не бяха съгласни. Но... Сега и другия рефер Смирников обяснява ситуацията на останалите съборници на оранжевите. Отново неточно напред 6 минути и половина до края. В крайна сметка, макар и не толкова уверително, макар и с 2 на 0, Черноморе Мания на път да прибави нови 3 точки към актива си. Личков сега фаулиран от Карагеоргиев. Дали пък няма да видим и картон тук. Извини се, играч с номер 12. Богданов. Грешно подаване. Стойков се бори там.
Видя, че е поизнервен Карагеоргиев и веднага го замени Милош Тодорович. На негово място Николай Димитров. Костич също отстъпва мястото си на Жилчук, както и Пламен Стойков на Василев. В игра влезе и Младенов. Таймингът е добър, имат възможност по-често да влизат, да си почиват, докато УНСС нямат този лукс. Дачев. Арсов притеснява там от Василев. Грешен пас и нарушение. Тук умишлен фал на Росен Дачев, тъй като ще получи естествено жълт картон за това свое нарушение. Николай Димитров се измъкваше опасно. Сега кратка оперативка в оранжево. Какво ще измислят? Не виждам от тук колко са нарушенията на УНСС, но показва сега моят съфамилник. Извършеното нарушение от Дачев. Стена от двама души за столичане. Жълчук и Младенов са за топката. Шут на Димитров. Продължава да е доста емоционален на резервната скамейка Карагеоргиев. Жълчук. Пресиран там от Богданов. И са принудени да върнат на своя вратар, който буквално подари топката на колегата си в срещната врата. Грешка на Дачев. Юрий Дермански се бори там с украинеца. По-пъргав е Жълчук. Богданов е притеснен там. Висока преса на Мания. Няма нарушение тук. Имаше възможност тук Николай Димитров да стреля, забави се и сега възможност за Младенов и отново невероятен рефлекс на вратаря Ангелов. Първо третява сигурно попадение в своята врата. Доста работа има днес стража на УНСС. Отново е пъргав като котка, тук хвърля напред към Юрий Дермански и отново въпреки, че много трудна. Наистина адмирации за тези момчета, дават всичко от себе си. Вече са на ръба на физическите си сили, виждаме по гримасите, които показват. Силно си поведя топката тук и тя напусна очертанията на терена. Отново към Юрий Дермански. Ханев идва на помощ. Отново ли са съгласни играчите в оранжево с отсъждането на Стоян Димитров? Тук до мен в ложата на зала Владислав виждаме и гост от Сърбия, който отговаря да седите във втора дивизия. Какъв рефлекс сега на Мариан Ангелов. Топката се отклони буквално в последния момент от неговия се играч Арсов и влизаше в мрежата, но реагира по най-добрия начин. Адмирации за вратаря на УНСС. Мариан Ангелов, който последните минута-две извари, бих казал, няколко 100% положение.
Със сигурност трябва да благодарят на своя вратар. Естествено, едно попадение в вратата на домакините. Да видим сега дали няма да стане факт. Арсов сам срещу Станислав Иванов. Браво и на вратаря на Черноморемания. И той спасява своята врата. Казах вече на няколко пъти. И гравата веднъж помогна на Иванов. И няма шанс. Гостите в този двубой. Определено едно попадение би им дъхнало увереност по тези последни 3 минути. Това не е особено добра намеса сега на Иванов. Не успя да лови топката. Опасна Стойков към Карагеоргиев. Възможно сега за капитана в оранжево и топката от цялото на вратаря Мариан Ангелов попада за трети път в мрежата. Тази 37-ма минута. Мисля, че тук вече можем да сложим точка на спора. Черноморе мания за 3 минути с аванс от 3 гола. Едва ли ще допусне някакъв обрат. И ако не стане някакво чудо, разбира се, ще се поздрави с поредна победа и с 20 точки. Така ще продължи да гони лидера, но вече ще диша по-спокойно. На 4 пред Русе, на 5 пред Левски и на 6 пред УНСС. Преди утрешните двобои. Може да веднъж да повторя в 11.30 и 13.30. Варна Сити срещу УНСС и Черноморе Мания срещу Левски. Чатават се интересни сблъсъци. Отново Костич, Димов и Пламен Стойков на терена за Мания. За студентите Ханев, Личков, Богданов и Дачев. Има така наречените рутинни победи, мога така да се изразя. Стойков пребори се с трима съперници за тази топка. Измъкне се Костич, добра игра на Хане в защита. Тайм-аут за Черноморе Мания. Милош Тодорович 2 минути преди края взима правото си на прекъсване. Так му време за отдих и на УНСС, които ги виждам вече колко наистина са на ръба на силите си. Трудно ходят, но бореха се до последно момчета. На прекъсването. Да видим сега дали Черноморе Мания ще използва това статично положение по най-добрия начин. Николай Димитров ще изпълни едно от новите попълнения. Може би към Пламен Стойков, точно така, но той се отказа да шутира. Десислав Димитров също се появява, така макар и рядко в тези последни минути към Радев. Това е третия вариант формация, този път комбинирана с Стойков. Изпробва да различни схеми. Милош Тодорович. Подходящ момент 3-0 и минута преди края. Мисля, че с оглед на старанието и мал шанса, който ги преследва, ще заслужават поне едно попадение. Сега за малко пак Богданов да се обележи автогол. Отново много добър рефлекс показва Мариан Ангелов.
Навлизаме вече в последната минута на този двобой, в който вече всичко е ясно, но трябва да фиксираме крайният резултат. Дали Черно море Мане ще победи с 3-0 или ще седем свидетели на още едно попадение в последните секунди. Може би шанса да видим, за Унис си е последен. Малко дълго се оказа това подаване към Юли Дърмански, което също хвърли много сили. Тридесет секунди до финалния сигнал, след който се надявам Милош Тодорович да даде оценка на представянето на своя отбор и някои от играчите на Унис със свето има треньор да сподели това как е видял мача отвътре. Сега хубаво двойно подаване между Димитров и Радев. Ще има възможност, може би, за още една атака в оранжево. Стойков, не се разбраха. Личков към Юни Дермански. Възможност сега за УНСС и Богданов пропиля буквално на празна врата в последните секунди да увенчая усилията на своите съборници поне с почетен гол. Последни 5 секунди на този двобой. Прекрасно изигра ситуацията Юни Дермански. Но Богданов доста нископосано завърши. Радев явно ще и чака последния сигнал, който идва при резултат 3-0. Черноморе Мания победи УНСС в тази последна среща от 13-я кръг на Националната лига по футзал, която наблюдахте пряко в нашия ефир. Сега надявам се да има и отзиви от този двобой. До мен е Юли Дермански. Загуба с 0-3. Дадахте всичко от себе си, само 7 души и без треньор. Мъжки задържахте. Мал шанс, може би, имахте доста положение. Поздравявам всички момчета от отбора на УНСС за мъжката игра. Направихме всичко възможно да се представим достойно. С оглед кадровите проблеми, липсата на Иван Стоилов и на основни фигури като капитана ни и други момчета от отбора, смятам, че можем да излезем от залата с високо вдигната глава. Няма от какво се срамувате. Смятам, че всяко момче надскочи себе си и даде каквото може. Много малко време за възстановяване. Утре ви предстои още един тежък матч. Какво да очакваме? Ами, ще хапнеме, ще починеме и утре ще опитаме да вземем 3 точки, защото всеки матч е дерби в Националната лига. Изоставаме с точките. Отбора на Черноморе Мания е много силен отбор. Поздравявам ги. Тренират, личи си, имат голяма скамейка и играят много добър футзал. Честа им, напълно заслужена победа днеска. Благодаря, Юли. Приятна почивка и утре ви очакваме отново в залата. Сега очаквам тук и Милош Тодорович. Господин Тодорович, честита победа. Доволен ли сте от играта, от резултата? Па от играта нисам доволен, но от резултата след како есен този добре, пак е сега више момчета у отбор и по-големо качество него што е било у првите дел на сезона. Така, утре малко време за почивка. Има нов, много важен матч срещу Левски. Па малко време, ал че да направимо добра почивка, добар стречинг, да може утре да уđемо се 100% у меч. Имате 5 нови попълнения, така доволен ли сте от как се вливат в отбора? Па доволен съм, как не, пак су ту два сериозна, може да и по-неболя футсалиста у България. Петеви и Данил Димов су при нас. Петеви е контузен, у понеделник ќе да виждамо колка га пауза изчеква, ал много съм доволен с отбора сега. Благодаря на Милош Тодорович. Приятна почивка ви желая. Това беше всичко за тази вечер от зала Владислав. Черноморе Мания побери с 3-0 УНСС. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.